Първата експедиция на участниците от проектът "Моят роден край в семейните спомени", осъществен благодарение на Регионален исторически музей Бургас и Средно училище Христо Ботев в град Айтос, се осъществи на територията на село Караново. Първата спирка на младите изследователи бе Народно читалище Петър Житаров, където разгледаха библиотеката и читалищния салон, научавайки повече за местната култура и традиции. Групата след това се запъти към над 100-годишната църква Свети Архангел Михаил, където се срещнаха с Мара Димитрова, която им разказа повече за религиозната общност и историята на църквата. Намираме се в църквата Свети Архангел Михаил в село Караново, община Айтос. Църквата е построена преди 122 години с дарение от местните жители и със собствен труд. Учениците и ръководителите Татяна Байкушева и Николай Димитров имаха честта да се срещнат с гостоприемния и енергичен кмет Николай Ненков. Освен че им разказа историята на селото и неговото развитие през годините, той сподели и за усилията, които полага за подобряване на инфраструктурата, културния живот и благосъстоянието на жителите. Тази ваша инициатива е невероятна. Благодаря за уважението. Радвам се, че сте избрали Караново. Ще ви съдействаме с каквото можем, каквото знаем. Селото е едно от най-старите села не едно, аз мисля, че е най-старото село в общината, създадено 1332 година. Празнувахме преди 3 години, празнувахме 690 години от създаването му. Било е община 1956 година, за 12 години е било община, отделена от Айтос. Невероятно село. Надморска височина, в момента стоим на 204 метра надморска височина. Това благоприятства чист въздух. Добре дошли на всички, който желая може да се закупи имот в Караново. След това младите изследователи се запътиха на изток от град Айтос, като посетиха Айтоската кория, местност с стотици вековни дървета. Там проучиха и растителната история на Айтоския край. Проектът продължава, а още по-интересни истории очаквайте съвсем скоро. За новините на АМТ, Денис Петропов.